Здравейте, аз съм Mr.BG и това е следващия епизод на анбоксинг на Pokemon Black and White. Първо искам да ви призная нещо, забравих, ще снимам клип и се отворих пликчето с Pokemon. Спокойно нищо не съм пипал и нека започнем. Първата карта е Zekrom оригиналка. Тоест така аз ги наричам оригиналка, блестящи са. Да, не е X. Само Zekrom. Следващата карта Покемон е Муна. Следващото е Стармай. Звезди. Следващата е Мялт. Добре. Това е Фрилиш. Хубав покемон. Или покемони. Това е Бронзонг. Добре. Еволюиралата форма на Бронзор. Това е Хипопотас. Хипопотам. Оранжев. Следващия е Нузлев. Да. И последната карта е Молтрес. Легендарна. Една от легендарните птици. И така. Искам да направя две съобщения. Първото е, че в профила ми ще добавя още двама приятели. Един е Кадричко.bg, друга е Yoto Gaming. Те ще снимат заедно с мен. А втората новина е, че ще правя клип на цялото ми тести на Покемон. То съдържа над 100 карти, не се фукам. И ще бъде малко дълъг за това. И очаквайте следващия епизод. И чао!